Проект Лятно училище за знание и общуване се осъществява с финансовата подкрепа на Агенцията за хората с увреждания към Министерство на труда и социалната политика по договор между Сдружение Асоциация на родители на деца с увреден слух и Агенцията за хората с увреждания, град Видин. В периода 18-23 юли 2026 г. Асоциация на родители на деца с увреден слух реализира проект Лятно училище за знание и общуване. Инициатива, насочена към разширяване на социалните умения, личния потенциал и увереността в общуването на лица с увреден слух. Проектът е финансиран от Агенцията за хората с увреждания към Министерство на труда и социалната политика. Програмата протече като поредица от образователни, културни и интерактивни дейности, които съчетаваха родолюбиво съдържание, развитие на речта и активно социално взаимодействие. Всеки ден беше структуриран в две части – сутрешни занимания, посветени на опознаването на културно-историческата среда в региона, и следобедни интерактивни упражнения, ръководени от слухово-речев рехабилитатор, насочени към затвърждаване на новите знания, разширяване на речниковия запас и подобряване на комуникативните умения. По време на лятното училище посетихме едни от най-значимите културни и природни обекти в региона – крепостта Баба Вида, Крайдуновският парк, регионалният исторически музей Кръстатата казарма, Европейски информационен център Европа директно Видин, историческият музей Конака, както и природните феномени Белоградчишките скали и пещерата Магура. Stara planina, do Dunava sine, slunce Тракия огрява, над Пирина пламеней родино. Видяхме крепостните порти Стамбол Капия, Еничар Капия и Пазар Капия. Запознахме се с историята на катедралния храм Свети великомъченик Димитър Солунски, втори по големина на територията на България. Тези посещения предоставиха на участници възможност да разширят своята обща култура, да опознаят богатото наследство на региона и да развият умения за ориентиране и социална и градска среда чрез пряко преживяване и активно участие. За успешното реализиране на проекта работи екип от специалисти с доказан опит в подкрепата на хората с увреден слух. Ръководител на проекта бе Мария Кръстева, председател на Ардус с дългогодишен опит в управлението на инициативи за социално включване. Ива Евстатиева, речево-слухов рехабилитатор, водеше интерактивните занимания по развитие на речта и комуникативните умения. Силвана Павлова, квалифициран жестов преводач, осигуряваше достъпна комуникация и активно участие на всички бенефициенти. Тихомир Антов, професионален видеооператор и монтажист, отговаряше за заснемането и оформянето на видеопътеписа, като подготви цялостния визуален материал в съответствие с целите на проекта.